Точно в 10 часа днес в начално училище Георги Сава Раковски започна изпълнение на вазовото стихотворение "Аз съм българче". Над 500 деца от 1 до 4 клас се присъединиха към националната инициатива да рецитират вазовата творба в чест на 1 юни. Аз съм българче и расна! Аз съм българче и расна! Дни велики, славно време! Дни велики, славно време! Син съм на земя прекрасна! Син съм на земя прекрасна! Син съм на нашето племе! Син съм на нашето племе! Училището получи специална грамота от образователния портал Академика БГ за участие в първото едновременно рецитиране на стихотворението "Аз съм българче". Инициативата е под патронажа на президента Георги Първанов. Днес в училището бяха изпратени и четвъртокласниците, които се разделят с началното училище. Най-добрите ученици получиха грамоти за отличното справяне с учебния материал.